Здравейте, аз съм Павел Колев и на HackConf 2016 ще си говорим за това, за темата, която започнахме миналата година, свързана с разработването на игри. Ще си говорим за това какви знания са ви необходими и какви тулове може да използвате, за да започнете да разработвате както 2D, така и 3D игри, основни термини, похвати. Ще се опитаме дори да си направим първата игра с минимално количество код. Така че миналата година се получи страхотно събитие, очакваме ви на HackConf 2016.